София ремонтът е като лоша връзка. Започва с обещания и свършва с сълзи и изхарчени спестявания. Съседът реши да прави сам. После дойде бригада, която знаела всичко. За 2 седмици му свали мазилката, нервите и парите. След месец стените падат, покривът тече, а входът стои на тухла и половина. Затова има майстор Георги и неговата бригада. Хора, които не мрънкат, а работят. Правим оглед и ти казваме истината. Не празни приказки. Даваме реална оферта, без скрити такси. Работим с техника, не с импровизации. И най-важното, довършваме всичко, както сме казали, без ала-бала. Работим в цяла София и областта. Изграждаме нови покриви, санираме и изолираме и правим вътрешни ремонти от мазето до тавана. Изкопи, ремонти, входове и апартаменти. Всичко от А до Я. Фирмата също се занимава с къртене, чистене на мазета и тавани, както и извозване. Не чакай течът да стане потоп или стените да паднат върху надеждата ти. Обади се на майстор Георги и виж как се прави ремонт. Консултацията е безплатна, а доверието безценно.